Може ли животът на един обикновен човек сред нас да бъде приказка? Ние знаем, че е възможно, когато се живее скромно и тихо, но е изпълнен с обич и доверие, мечти, надежди и неуморен труд. Днес ще ви разкажем и покажем приказката за една от най-обичаните учителки в нашия град, госпожа Веска Дадакова. Учител по руски език в Политехническа гимназия Васил Левски, днес средно общообразователно училище Свети равноапостолни Кирил и Методий. Родена на 30 ноември 1922 г. в семейството на Слав и Мария Дадакови. Завършва образованието си в град Карнобат и през 1941 г. се изпълнява една от мечтите й – да бъде учителка. Работи в селата Маленово, Церковски и Крушево. Открила в учителската професия своето призвание, госпожа Дадакова завършва задочно висше образование в София и от 1945 г. е назначена за редовен учител по руски език в гимназията в град Карнобат. От тук младата учителка поема своя нелек професионален път и върви по него, водена от обич към децата, готова да дарява криле и да насърчава мечтите. В личния си живот също е един щастлив човек. Омъжва се за Йордан Кованджиев и заедно отглеждат две прекрасни деца – Марушка и Константин Кованджиеви, които са тяхната голяма радост и гордост. Днес госпожа Дадакова се радва и на 4 внука и 3 правнука. Но нейната голяма любов се остават училището и учениците, на които е отдала младостта, знанията и цялата си любов. На всеки 15 септември звънецът извиква прекрасни спомени, които я повеждат отново към училище, за да сподели празника на знанието с по-млади колеги и днешните ученици. Освен учител, Веска Дадакова е общественик, участващ активно в живота на град Карнобат. Основоположник е на клуба за българо-съветска дружба, организатор и създател е на първите женски дружества в селата Крушево, Хаджиите и Детелина, където и днес я помнят като красивата и умната, усмихната учителка. На 90 години принцесата от нашата приказка е малко поуморена, но огънят в очите и сърцето гори все тъй ярко, а общуването с нея ще ви убеди какъв умен и приятен събеседник е тя. В днешното необикновено време ние можем само да благодарим на една учителка за най-важния урок по всеотдайност и човечност. Навън е нощ, звезди потрепват в мрака, а купче на тетрадки още чака. В очите от умора зачервени, надвесени над букви разкривени, оглеждат се душите детски, чисти, излеки върху снежно-бели листи. И пак с любов разгръщат в 2 ръце, тетрадка не, разтворено сърце. И сякаш между белите листа е сбрано всичко ценно на света. Душата, преизпълнена следи, кое дете как думите реди. И грешките внимателно поправя, но винаги на всеки подарява. Оценката по-мъничко отгоре, едно сърце за всеки го отворено. А щом те срещне утре изгрев нов, ще даваш пак от своята любов на палавници с рошеви главици и на девици стройни половици. И ще ги учиш с дух и светлина на разум, мъдрост и човещина. И нека път поели към света успеят да запазят любовта.
където и да идат след това, докрай да пазят твоите слова, що с обич вложи в техните сърца, защото те са твоите деца.